Здравейте, аз съм Шерлок Екс и както виждате днес играме супер ход и закупих си тази игра, тя е доста откачена. Освен това и тия тук долу неща, ако имате играта не ги барайте или ако сега сте си я свалили. Тук само си загубих времето, от тук се стартира играта. Така. И да започваме. Наистина викам си, сапа какво стана тук да не заби нещо. Това е тази простия, но така. Така може да се движиме. Time moves only when you... Какво? Дънгара! Супер! Хот! Супер! Хот! Супер! Хот! Супер! Хот! Супер! Хот! Кой да клитна? О боже, какво направих тук що? Grab the gun. Fuck. That was a tip. Fuck. О боже. Click right to throw your weapon. Ау, умряхме! Играта е доста трудничка. Фак. Така. Найс. Уу! Хот. Супер. Хо-хо! Това е най-си, има такива различни нива. Мисля, че играта е невероятна така. Боже! Ау! О! О! Ама изведнъж става много бързо! Уоу! Yes, man! Hot! Това беше найс! Така! Да видим следващото ниво! Yeah! Оооо, нещо ме простеля зад мене, фак. Така. Окъм, а това е много... Момент бе. Фак бе! Добре, трябва да отида да взема на този пистолета. Какво направих сега? Така. Rest in peace. Хот! Yeah! Ху! Това беше трудно.
Не чак толкова, но докато го свикна. Бум! Е, много гадно като... Фак. Добре, простреляме. Признавам те мен. О, фак, умрях. Много ли се бави, бе? Добре, как го направих първи път? А, така. А, тъй. О, е! Yes. О, да. Хоп, yes. Супер. Това беше трудничко така. Опа. Опа. Какво става? Това ли беше? Чакаме това. Аз просто си цъкам върху клавиатурата и то се пише. О, боже мой! Аз исках да напиша съвсем друго нещо. It's crazy. Е, глеца. Адиентът... Кикта... О, кикнало ме! О, да дейте да крак да фигза, чатен да... Фак! О, боже! Продължаваме! Това е много кул, бе! Играта е измислена невероятно! Ако ви бях показал и нова другото, дете на другия чат, но... Душата! Джъм! Бум! Ох, бе. Това как му цели? Пистолет! Трябва да се стрема да ги ланшотвам. Това беше найс! Wrong place, wrong time. More shots. Ооо, това беше... Добре, добре, добре. What the fuck? То много бързо го фърли, бе.
Дънгара. Бум. Каква глава само? Каква глава само му днес на тоя пич? Left click to use. Шибна ме. Ама, ааа! Добре, тошим на... Тошим на другия! Тошим на другия! Оцели го! Фарак му цакат, обаче не ще да го цели понякога. Покажи се, де, покажи се! Покажи се! Супер! Йес! Така. Направихме го и той. Добре, от... Ааа, това е много факано. Малко! Стига, бе! Кой ме уби, факър? Последен път пробвам.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако така искате да гледате втори епизод, възможно най-скоро, харесайте този клип, оставете ми коментар и се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Дори чакаме, ще си ме следващия клип. Чао!